Това ден продължава. Отиваме към кулоарите на парламента. Там е Искрен Митев от Продължаваме промяната, Демократична България. Здравейте, господин Митев. Здравейте, госпожо Инджова. Да започнем първо с една тема, която е извън парламента в момента, но е много близо до парламента. Говоря за паметника на Съветската армия, демонтажа, който се подготвя. Смятате ли, че с този демонтаж за реставрация на фигурите всъщност темата се приключва или тя тепърва продължава своя ход на години, години, години разправи в чисто идеологически, политически план? Темата се приключва. Смятам, че е крайно време да издигаме паметници, които да обединяват обществеността, не да я разделят. И дори това е началото. Смятам, че трябва улиците в София да се казват на достатъчното известни, успели, прочути българи, а не повечето улици в София да бъдат кръстени на руски генерали. Означава ли това, че вземате позицията, че трябва да се подхване и този дебат за промяна на именованията на улиците в София, който не е в ръцете на Народното събрание, по-скоро е, може би, към Столичната община, Столичния общински съвет? Смятам, че е редно да се преосмисли цялостната политика на държавата в тази посока и всъщност, че трябва да си гледаме и да се гордеем с българщината и българските постижения, а не само да издигаме паметници на чужди армии, добре, които и да са те. Влизаме в пленарната зала. Днес още едно извънредно заседание. Темата е бюджетът за 24-та година. Вчера той беше приет на първо четене с гласовете на мнозинството, а именно вашите на Продължаваме промяната, Демократична България, ГЕРБ, СДС и Движението за права и свободи. Опозицията обаче в лицето на БСП, Има такъв народ и Възраждане, гласуваха против. Наблюдаваме протести в редица сектори. От служителите в градския транспорт в страната до социалните работници, които показахме преди минути. Културните дейци протестираха преди няколко дни. И още. КНСБ също ще излязат на 18 декември на протест в София, защото искат допълнителни 400 милиона. Ще удовлетворите ли исканията на всички тези сектори за повишаване на възнагражденията? Аз бих кръстил този бюджет, бюджета на младите. Ако се обърне внимание... На младите? Той... Защо? Защото изключително много инвестиции се правят в младите хора, дават се пари за инвитро, дават се пари за спортни съоръжения за младите. Нормално е да има протести, когато се формират финансите на държавата. За мен е много важно да се обърне внимание, обаче, че тези протести и тези разговори трябваше да бъдат започнати много преди да дойде време за междучетенията. Хубаво е организациите, които протестират сега, да продължават да имат своите искания през министерствата си, през организациите си и да говорят постоянно с народните представители. Дори, надявам се, голяма част от тези искания да бъдат удовлетворени. Това е целта на взаимодействието на гражданите с държавата през протест. Не съм сигурен, че ще могат, защото знаете, че политиката е изкуството на възможното. Ние искаме всичко да се случва прекрасно в България. Работим в тази посока. Виждате, доходите растат, брутният вътрешен продукт расте, инфлацията намалява, малката потребителска кошница е стабилизирана. Всичко, което ние можем да направим в условията, в които работим и с ресурсите, с които разполагаме, ние го правим. Важно е хората да протестират, не само да протестират, но и да участват активно, да знаят как да участват в държавата. Така че съм благодарен, че те изразяват позиция. И се надявам да по-често да изразяват не само когато дойде време за бюджет. Господин Митев, да влезем в конкретиката. КНСБ направиха един кръг от срещи с парламентарните групи. С настояване, пак припомням, допълнителни 400 милиона лева да бъдат разписани в този бюджет. Ще ги разпишете ли вие, депутатите, между първо и второ четене? Бях на тази среща. Те предлагат да се вземат 400 милиона и предлагат да се вземат от капиталовата програма. Отговорът на министъра на финансите е: капиталовата програма е публична, ясна, за първи път в този бюджет, разписани са всички проекти, кажете кой проект да махнем, за да удовлетворим тези 400 милиона. Това беше отговор и няма отговор. С една дума, когато някой иска да му дадеш 400 милиона за нещо и ти му представиш за какво се разходват тези 400 милиона, нека да кажат, нека да махнем спортната зала в град Бургас или да махнем пътя София-Самоков или да махнем нещо друго. Нали? Все пак, когато се прави предложение, трябва да се даде и приходоисточник, така че ние в момента очакваме кой да бъде този приходоисточник и когато това бъде направено, ние ще го оповестим и ще го подложим на обсъждане в Народното събрание. Въпрос е, затворихте ли страницата и казахте, не, тези пари в момента не виждаме откъде да дойдат, или в момента продължавате да разсъждавате и да търсите този приходоисточник? Разбира се, че не сме затворили страницата, докато не се приеме бюджета. Не, не сме затворили страницата. Аз сме предложили на хората, които имат тази заявка, да им дадем 400 милиона, абсолютно публичен е бюджет този път за първи път.
Нека да кажат кой проект да отпадне, за да вземем 400 милиона. Добре, 68 милиона лева. Ще очакваме да разберем дали ще стигнете до някаква отправна точка за приходоисточник за тези средства или ще, бюджет ще остане такъв какъвто е. Така или иначе синдикатите ще протестират, конкретно визирам КНСБ, на 18 декември, когато бюджетната комисия ще разгледа на второ четене вече бюджета. Да видим дали до тогава ще има някакво решение от ваша страна или ще затворите категорично страницата с отговор не. 68 милиона лева допълнително за култура. Кажете ни малко повече информация за това, защото ви припомних, че културните дейци на няколко пъти протестираха. Последния път беше преди броени дни буквално. Смятам, че колкото и да се инвестира в култура, ще е малко. Знаете, че има пряка зависимост между участието в културни мероприятия и културния живот на хората и участието им в държавата. Аз смятам, че е редно да се инвестира в култура. Това, което прави министър на финансите този път е, че разделя не само... Знаете, че читалищата са една иновация за България. Това е едно... Само в България има тази институция. Преди какво се е правило? Когато едно читалище просто съществува, дори да не извършва дейност, то взима субсидия държавна или пари от държавата на базата на това колко е голямо. Ние се опитваме да изчистим този механизъм. Част от проблемите в културата са неефективното изразходване на средства. Не само, че има малко средства, но и неефективното. Така че ние, освен че даваме повече пари, се опитваме да въведем механизъм, в който читалищата, които наистина работят, да получават средства. Добре. И смятам, че никога няма да са достатъчно. Колкото и пари да дадем за култура. Да, ние ще попитаме културните дейци дали са удовлетворени от тази нова сума. През следващите дни ще имаме такъв разговор. На финала на нашия разговор обаче сега с вас, в последната една минута искам да ми отговорите на въпроса как отвръщате на критиката от вашите и колеги в парламента и икономисти, експерти, които твърдят и дават оценка за този бюджет, разписан от вас, като бюджет изключително надценен и твърде оптимистичен по отношение на събираемостта на данъците, на приходите, които очаква държавата. Ще им кажа така, няколко пъти слушам този тип критики, всеки път очакванията ни са, даже са недостатъчно големи. Това, което виждаме от бюджетите на министър Василев и на Министерството на финансите, последните няколко бюджета е, че ние надминаваме всички очаквания. Българската икономика се справя дори по-добре от европейската. Както виждате, ние имаме ръст. Ние трябва да използваме момента, в който средното европейско ниво намалява, за да може България да отскочи. Сега е момента, в който България може да покаже, българска икономика може да покаже на какво е способна и да дръпне напред. Смятам, че имаме всички предпоставки да го направим и предходните резултати го показват. Очаквам и този бюджет да се изпълни на 100%. И още нещо само да спомена тук, защото вчера аз самата бях така изненадана от категоричната прогноза, която е песимистична по отношение на това как България няма да приеме еврото на 1 януари 2025 година от икономисти тук в студиото, защото инфлацията според тях няма как да падне под тези нива през 2024 година, дори и да запазим този 3% дефицит, който е заложен в бюджета. Инфлацията ще е спънката и общо взето се заяви в ефира ни, че няма шанс България да приеме еврото януари 25-та година. Това го приемам като още един мотиватор ние да го направим възможно. Знаете, че се чуват постоянно най-различни тези. България е една от шампионите в света по най-нисък дълг, постоянно се говори за дълга. Ние сме регионален шампион и даже на второ място в Европа по най-нисък дълг. Инфлацията е най-ниското ниво от 2 години насам. Не само, че... Защото вижте, инфлацията е нарастването в цените. То е най-ниското, но цените са високи. Факт. Друг факт е, че потребителската кошница тази година е само с 1 лев повече от миналата година, което означава стабилизиране на цените. Вярвам, че прогнозите на тези икономисти няма да се сбъднат. Имаме само един критерий, на който трябва да отговорим. Имаме достатъчно време да го изпълним. И смятам, че България ще влезе в еврозоната от 2025 година. Но преди това трябва да има много сериозна информационна кампания. Хората да знаят, че това е правилният избор, да бъдат уверени в това и да бъдат доволни с избора си и горди с избора си. Благодаря ви много, господин Митев, за този разговор. Успешен работен ден днес в парламента. Ние ще го проследим, разбира се, в емисиите новини на Нова Нюс. Реклама, уважаеми зрители, стъпваме на политическия терен заедно с политическите наблюдатели Димитър Ганев и Яница Петкова. We'll be right back.